Ухажвал ли си с лирична песен? А, много често се е случвало това. Задължително. Защото аз съм сентиментален, романтичен човек и не може без това. А света такъв ли е? Света ли? Достатъчно лиричен ли е, за да можеш да си позволиш да бъдеш сентиментален? В момента не, за съжаление. Смятам, че света е много агресивен. Но не е целият свят, разбира се. Просто има си изключения. Така, първо искам да ти прочета поздрава на Таня. Така се е представила нашата зрителка. Таня. Тя ти пожелава Бог да бъде с теб. Благодаря, Таня. Бог да е с всички българи, аз искам да кажа, и да издържим в тези трудни времена. Ти самия от какво имаш нужда? От каква подкрепа? Ами, имам нужда от добри приятели, първо на първо. От стойностни хора, които да слушат стойностната българска музика. Защото ние правим тази музика за вас, българи, за стойностните българи, които ценят. Аз мисля, че правя точно такава музика. Да сме истински, да не сме лицемери. Повече доброта. Да не се завиждаме. Защото ми писна до тук, тая завист навсякъде. Завистта насочена към теб? Изобщо към хората. Не, аз абстрахирам от тая завист. Аз съм силен човек и не я приемам навътре. Аз гледам да съм над тия неща. Ти самия в течение на годините завиждал ли си на някого? Не влагам негативизъм в самата дума. Да, завиждал съм. Не злобливо. Завиждал съм благородно. Когато някой му вървят нещата по-добре от мене, когато някой е просперирал, но благородно в никакъв случай в с лошо мисъл. Аз съм помагал на много. На кого? На кого? Кажи ми имена. Хората, от които си се учил, да кажем. Лили Иванова е жената, от която най-много съм се учил, певицата. После те са били много. Бисер Киров, Доника Венкова, Боян Иванов, Орлин Горанов, Васил Найденов. Българската музика е била тази, която ми е учила най-много. А в личен план, човека, който е изиграл роля за теб самия, за израстването ти, за развиването, за начина, по който така ще формира светоусещане? Майка ми. Майка ми, тя, бивша детска учителка, много ме е научила как да се държа в обществото. Даже бих могъл да кажа, че детските учителки са професионално изкривени. Изобщо учители са професионално изкривени. Прекалено много ме е научила. И много ме дразнят много неща, по начин, по който ме е възпитавало, но това е стереотип учител. За мен те са изкривени професионални учители, до някъде. В никакъв случай нямам укор срещу тях, но много благодаря на майка си, тя ме е възпитала добре. Когато ти каже думата жена, майка ти ли се така изплува като образ? Не само тя. Първо майка ми, второ имам една приятелка, много добра, Соня, в Плевен. Да жива здрава, тя е духовният ми учител, тя е психоаналитика ми. Когато ми е много трудно, вдигам телефона и се изплаквам или отивам в Плевен и се изплаквам мъката. Нали знаете, че на Запад има психоаналитици, хората... Тук приятелите служат за... Да, слава Богу, че има приятели тук в България. Как бързо ти задавам следващия въпрос на наш зрител. Това е това почитателка. Да. Тя много те харесва, купила си е твоя диск, но компютъра и не го чете и те пита защо. Значи първите 120 бройки, които ние направихме, са 90-минутни дискове. Ако тя иска да смени диска си, да ми се обади на 57-5289, за да го сменим с 74-минутните дискове. Много смело си каза телефона в ефира. Да. Те ли притесняват? Не, нека да ми се обади. 57-5289, за да сменят диска с този. Това са 90-минутни дискове, които се четат само в най-хубавите уредби. Значи тя има куча марка CD Player и не го чете. Иначе всичко си е точно. Нека да ми се обади на телефона, за да го сменим. Съм най-добре... натурално анализира ситуацията. До вечера да ми се обади. След 9 часа ще я чакам. Така, хората, които по принцип ти се обаждат, приятно ти е или ти досаждат? Как стои при теб въпрос? Тези, които ми досаждат, по много така хубав начин се измъквам. Деликатен начин се измъквам. В никакъв случай... не мога да кажа, че не им обръщам внимание. А пък приятели, колкото си искаш в кавички и без кавички, имам такива, слава Богу, и се срещаме много често. Обичам да се срещам, защото по този начин си изказваме болката за всяко едно нещо. Феновете? Много има такива.
Обаждат се такива, на улицата? Които... Да, много често за автографи. Ако давам... в момента си купуваш хляб? И това аз не се притеснявам. Ето в блока, където живеем, има много такива. Те се радват. Даже мен ми е малко притеснително това отношение, но свикнал съм вече това, с хората. Малко е притеснително, защото те те гледат по друг начин, като си публична личност. Как си облечен, какво ще кажеш. Аз съм си един нормален, естествен човек. Мразя фалша. И се държа по съвсем най-естествения начин, навсякъде. И все пак мъничко се променил след първия издаден или втория диск? Не, нищо абсолютно променено няма. Някои хора казват, че като вървя по улицата съм се сложил нещо като капаци и не ги виждам. Да, вярно е, просто това е положението. Трябва понякога да се сложиш капаците и не можеш на всеки да обърнеш внимание. Но иначе съм си абсолютно същия, не съм се изменил по никакъв начин. Разкажи ми, връщам те 10-12 години назад. Разкажи ми за този ден, в който от Русе се премести в София и започна твоята кариера. Значи аз служих в Елхово. 84-та година си уволних и майка ми дойде да ме вземе и дойдохме в София да видим моя брат Бойко, който беше в ПЖИ-то, войник в първа година. И така аз останах тук, така казаха, ще остана в София, защото аз искам да правя кариера. И никой не е в състояние да ме върни в Русе. Тогава се свързах с бъдещи член на група Ахат, Антуан Фарук Хадат. Днеска го срещнах, между впрочем. Случайно се срещнахме пред НДК. Това беше човекът, който всъщност ми даде телефонния си номер. Той беше на студентска бригада в Елхово. Нашата група войнишка свирише на студентите там. И той каза, ти си страхотен певец и искам да направим група, нуждае се от певец, обади ни се. И аз като дойдох в София му се обадих. Така направихме групичка. Това ли е момента, в който така ти повярва в... Не, аз знаех, че искам... Или винаги си вярвал? Да, Господ ми е дал глас, аз го развивах от 3-годишна възраст и продължавам да го развивам. Знаех, че искам да стана известна личност, публична, и го направих. И продължавам да работя по този въпрос. И мисля, че така ще бъде до края на живота ми, защото това е моят живот. Както има една такава песен в албума, моят живот. Високата цел, която си поставяш от тук нататък? Световна кариера. Защото след Полиграм Йоханесбург аз съм се насочил към Франция с моя бъдещ продуцент Франк Естерман. След около месец заминавам за там. Той иска да ме въведе в френския шоу-бизнес, защото смята, че съм много изключително талантлив. От Франция ще започнеш покоряването на света? Поне Европа. Или поне на Европа? Поне Европа. Когато достигнеш тази цел, какво ще правиш? Нещо ново. Ще си поставиш нова. Във Франция има много мюзикали. Там са на мода мюзикалите. Както и в България, забравих да ти кажа, направих с нашия ансамбъл от Трети университет мюзикъла Завръщането на птиците. И го играем вече в няколко места го направихме. Последното представление беше... Добре ли се приема от публиката? Страхотно. Това е един мюзикъл, който имаме предвид птиците, говорим за птиците, а имаме предвид хората. В него се разправя за една чайка, която нейните прадеди са излетяли и са отишли да живеят в Канада. Тя се дошла в родината на прадедите си и се влюбва в един гларус. И благодарение на това, че се влюбва в гларуса, тя остава в родината прадедите, защото много, много, много харесва родината на прадедите си и се влюбва в един гларус. И благодарение на това, че се влюбва в гларуса, тя остава в родината прадедите, защото много, много, много харесва родината България на прадедите си. И всъщност този мюзикъл е насочен за младото поколение. Старото и средното поколение е ясно, те го разбират. Много добре се възприема и имаше голям успех в Добрич, Горна Оряховица и Търговище, където го играхме. В него участват освен моята колежка Румяна Коцева, народната певица Христина Ботева, брат ми Бойко, ансамбълът, танцовен ансамбъл Полиданс с художествен ръководител Анатолий Клучков и артистката Нелия Манова. Има скетчове в този мюзикъл. И текстовете на песните са написани от Маргарита Петкова, поетесата, музиката на Христо Радевски, идея и постановка Димитър Чернев. И изобщо този мюзикъл трябва да се гледа от много хора, за да, особено от младите. За да усетят посланието ви? Да. Теб ти харесва мюзикъл, особено... Аз искам да участвам не само в мюзикъл. Се дължи на факта, може би, защото и в него има лирика. Да. Аз ти казвам довиждане и благодаря за гостуването днес. Колко си хубава, Господи. Последния диск, 8-ми поред на Деян Неделчев, тук е в дует с